И съм ми казва колко пъти трябва да го бия, че да се увери англичанинът, че съм по-добър от него. Но това е в рамките на шегата. Самият Кубрат има така силно изразено чувство за хумор, както всъщност и неговия брат, който на Кантара вчера каза, че е бил добре подготвен в кулинарното изкуство. Всичко това в рамките на шегата, разбира се. А иначе той е наистина и добре трениран, но за съжаление днеска не можа да покаже това, на което е способен. Дължи се най-вече на кривата игра на Дилан Нордъл-Майнер, но както и де, победата си беше за нашия. Справедливо му бе присъдена тя. И така, 29 победи, 14 от тях с нокаут, само 3 загуби за Кубрат Пулев срещу себе си. Той има поляка с 33 победи, 19 от тях с нокаут и една единствена загуба. Анджей Вавжик. Какво се случи в вчерашния ден на Кантара? Кубрат Пулев с рекордно високо тегло, 116 кг, 600 грама повече от предния му рекорд, когато през 2017 за мача с Кевин Джонсън беше отново най-тежък Кубрат Пулев. Иначе полският състезател е 4 кг по-лек от нашия. 194 см е на ръста на Кубрат Пулев. Анджей Вавжик 195, абсолютно идентични. Значи 1 сантиметър няма по какъв начин да повлияе. Кубрат Пулев е добре поставен боксер. Той е започнал да се занимава с бокс едва ли не от преди да започне да ходи на училище. Дължи го най-вече на баща му, който също е бил боксер. И то си личи и начина, по който той е взел гарда, както се пази. Всичко при него е добре подготвено и не може да прави някоя особена грешка. Разбира се, в тежка категория не можем да видим това танцуване, тази игра с крака на пръстите, но това и не можем да очакваме от един боксер, който е на 116 кг. Неговия съперник наистина удра, но няма тази техника, която е очевидна при Кубрат. Как добре той се отклонява, за да избегне левия прав на Вавжик. Ако няма някакво тайно оръжие Вавжик, ми се струва, че след тази минута, която измина, ми се струва, че не бива да се притесняваме какъв ще бъде изходът на матча. Но нека да проследим какво се случва. За сега най-силното оръжие на Кубрат Пулев, а именно неговия десен прав, все още не сме го видяли. Служи си само с лявата ръка, макар че той със сигурност знае какво представлява неговия съперник. Ето, за първи път лев десен прав в главата. Видяхте с каква бързина изпълнява той тази двуударна комбинация. Но все още му трябва време да усети точната дистанция, за да няма и прекалено много удари във въздуха. Чудесна работа. Отново, да, в близката дистанция не се колебае Кубрат, за да използва своята дясна ръка. На два пъти го видяхме да го прави, на два пъти ударите бяха точни. Това се надявам да повлияе на неговия съперник Анджей Вавжик, че да бъде малко по-предпазлив. Ще бъде интересно от тук нататък. Матчът е в 10 рунда, планиран да протече.
В първия рунд и двамата заложиха преди всичко на правите удари. Опознавателен рунд, съвсем нормално, може да се очаква такова нещо при положение, че в почти максималната дължина е матча. Аз не съм сигурен доколко нашия боксер, по-точно мисля си, че едва ли ще се впусне в някакви безмислени атаки. Той винаги е бил много последователен в играта си и по отношение на защитата. Не държи да бъде непременно нокаут. Изхода на матча в негова полза, естествено, трябва да бъде. Така че едва ли ще видим размяна на удари. А и неговия съперник едва ли е склонен да го прави. Поне от поведението му в първия рунд съде от това твърде. Кубрат Пулев често сме го виждали в мачовете му да скъсява дистанцията, за да може да осъществява натиск върху съперниците си. Сега обаче, поне в първите минутки го виждаме на по-голямо разстояние, да упражнява левия прав преди всичко. Чуда се в кой момент ще започнем с добре познатата техника. Ето сега пусна дясното круше. Това е и начинът, по който ми се струва, че той трябва да се боксира, ако иска да спечели матча без да рискува много. А левия му прав също е много силен. Аз съм го виждал с лев прав да поваля съперници, но не кой да е, ами Мат Скелтън, който тогава беше европейски шампион, и това беше и първата загуба на англичанина. Именно благодарение на този остър лев прав в тялото на съперника, изпълнен от Пулев. Такъв толкова силен удар, че Мат Скелтън е един великан, едва ли не, на 118 кг и над 2 метра висок, се сгъна. Хубаво беше това изпълнение с лявата ръка на Пулев. Още един път стигна до главата на Вавжик. Сега в тила не бива да бъде атакуван. Рефера прави, разбира се, забележка на поляка. Този удар се смята за неволен. Поздравиха се двамата. Този ляв прав, за който става дума, за сега изпълнен в главата, но няма да се колебае Кубрат да го изпълни. Още повече, че левия прав е удар, при който най-малко рискува боксера, тъй като запазва тази дистанция и е готов всеки момент да контрира с дясната ръка. Прави го и сега. Да, това е играта, а всъщност това е и най-икономичната игра. В това отношение и Кубрат и брат му са много последователни. Знаят, че правите удари са ударите, при които най-малко се рискува, а и най-бързо се достига до целта. Да не очакваме, с други думи, прекомерна атракция от Кубрат, но пък ефективност до максимум. И във втория рунд, струва ми се, че точно по същия начин се стъпваха събитията. Води си инициативата, той е боксерът, който диктува играта благодарение най-вече на честия си ляв прав в главата. Не е в състояние Анджей Вавжик да се съсредоточи и да направи нещо по-съществено. Няма да се очуда, ако този матч се върши по точки за нашия, надявам се. На внезапен допинг тест беше повикан Кубрат Пулев. Нещо, което съвсем не би било очудващо, ако го сметне като провокация нашия, защото стана дума и по-рано какъв би бил проблема, ако допинг теста бъде даден веднага след матча, да не се нарушава момента на концентрация, на подготовка, на надъхване за матча. Въпреки това, организаторите отказаха да отложат веднага след матча допинг пробата. Ще имаме възможност веднага след двубоя да чуем
Какво ще ни каже Кубрат Пулев за всичко това? Нашите пратеници там ще ни помогнат. Да, по принцип, състезателите в бойните спортове преди матча са винаги силно съсредоточени, изцяло вглъбени в това, което им предстои, и такова много отклонение се отразява. Това се знае от памти века в професионалния бокс в Съединените щати. Различните номери, които си правят боксерите само за да извади другия от концентрация. Наистина имам съмнение, че може това да е било нарочно. Но както виждаме, това не влияе много. Съсредоточен си е достатъчно нашия боксер. А пък и Вавжик за сега не показва нищо особено. Далече от тая класа, която беше преди да прекъсне. Каза ти 2014 година ли е прекъснал? 16. От тогава 16 година. Това са много години. 6 години ти да си без мачове, защото мачовете градят боксера, не само тренировките. Ти можеш да тренираш от сутрин до вечер и въпреки това мача си е едно съвсем друго изживяване. Добре се предпази Пулев от удара на съперника си. Тук беше оцелен в тялото. Сега принуден да направи крачка назад. Но посегна с дясното кроше и, за съжаление, не видяхме колко добре оцели поляка. С лявата ръка обаче го стори на няколко пъти. Дясно кроше. Добро изпълнение на Пулев. Още един път. Гласи за още едно кроше, да. Гласи с кроше или тълък прав удар, крос, както му викаха. Но съвсем ясно си пролича какво иска. Да, отново десния прав в действие, именно това му е и силният удар. Добре. Just create a different angle, right? Just a different angle, that's it. How important, George, in your game are those right hooks to the body? I know the left hook is important. До въжетата е полския състезател и Кубрат много хубаво го напипа с комбинация ляв-десен. Добре приклекна преди това назад и след това неподготвен изглеждаше Вавжик срещу този ляв прав на съперника. Последва и след това десния прав. Знае каква е и цената на тази подготовка, на тези финтови движения. Постоянно си служи с тег, но няма нищо по-добре от този ляв прав, с който той посяга непрекъснато. За първи път малко по-голяма амбиция видяхме от Анджей Вавжик при изпълнението на този десен прав, който всъщност не попадна точно. Но въпреки това видяхме от него някакво усилие да изравни ситуацията. Поне. Още 7 рунда остават по програма от двубоя. За момента Кубрат Пулев изглежда, че контролира събитията. Имаме поводи да вярваме, че и трите рунда в момента са за нашия. Да. Начинът, по който действа, е типичен в неговия стил и в неговия менталитет, даже бих казал, защото той е предпазлив и доста премерен в своите действия. Виждаме го и на ринга. Хубаво посегна с дясната ръка Кубрат. Сега и с лявата, добро попадение. Продължава да се задържа край въжетата Анджей Вавжик. Не е така съсредоточен Вавжик. Той е доста неорганизиран в своите удари. Така посяга, ама самия той не знае какъв трябва да бъде удара. И затова и за наше добро не попада. Това е първата атака, според мен. До сега, вече сме в четвъртия рунд на Вавжик и тя беше така с по-скоро докосване на съперника, отколкото акцент на... Добре. Отклона.
Много по-точни ударите на Кубрат Пулев. С голяма плътност влизат в главата на Вавжик. Още един ляв прав. Опитва се да мести главата поляка. Не съм сигурен доколко ще му помогне това. Тук трябва да му признаем един хубав ляв прав и на него. Това е защото в момента Кубрат се съсредоточил на нанасянето на силен десен прав в главата и именно в този момент попадна този ляв прав на Вавжик. Изпуска го в тези ъгли, вече почти излязал от ъгъла, именно когато той е притиснат в ъгъла, може да го достигне с дясно кроше, понеже той ще се опита да се придвижи срещу дясното кроше, така го предразполага Кубрат, благодарение на този ляв прав и лявото кроше, вече опитва от дясно да се измъкне Вавжик. Сега обаче предупреждение. Има някаква контузия на... Сблъсък на глави. Явно се получи май цицина излезе на челото на поляка. Добре, с ясната ръка действа Кубрат. И приключи този рунд. Време за рунд номер 5. Кубрат Пулев срещу Анджей Вавжик. Бих казал, че матчът върви така, както си го е планувал Кубрат Пулев, с често работа с своята лява ръка, без да има някаква особена драма. За съжаление, неговия десен прав, да, използва го, но не попада точно в брадата. Ако видиме такъв удар, не се съмнявам, че поляка ще сгъне краката, но всички удари някакси минават покрай ето още един път лев десен прав, но и двата удари не бяха точни там, където трябва, именно брадата на Вавжик. Този път силен удар на поляка. Опита един бодишот боксера от Полша. Кубрат пак го цели с лявата ръка. Вижте, постоянно е в... Този път беше една чудесна атака. Лев десен прав в главата и двата удари бяха много точни и бързи. Затова и имаше успех тази комбинация. Хубаво се предпази Пулев от този опит за атака на полския боксер. Благодарение на доброто си чувство за дистанция, той го има още от детските години. Всъщност той е много дълго време боксер и това чувство за дистанция, този тайминг у него е на лице. То си е вече на ниво инстинкт. Търси го с десен прав постоянно. Гласи го. Ето и сега го гласи. Ап! Добре.
Няколко поредни леви прави на Кубрат. И още един. Този ляв прав, за който стана дума, отново беше в действие, силен ляв прав в главата. Не бива да дава гръб на съперника си Анджей Вавжик. Замахна опасно с дясната ръка Кубрат Пулев. Ето още един път. Има вече силен удар. С лакът претендира, че е ударен Вавжик. Дали беше така? Струва ми се, че това беше едно силно дясно круше. Не видях лакет. Рефера обаче сякаш е видял. Може би леко го е забърсал с предмишницата Кубрат Пулев. Чак лакът ме съмнява да е. Но все пак знаем, че легалните удари са с ръкавицата единствено. Аз мисля, че това беше десния прав. Той беше много силен удар. Това е все пак човек, който има 116 килограма и понякога ги влага именно тия килограми в удара си. А пък полякът си е намерил извинение, за да получи известна пауза, да може да дойде на себе си. Проведе някакъв диалог арбитъра с Кубрат относно този удар. Не съм сигурен и той какво точно видя, но се е повлиял от оплакването на поляка. Сякаш в своя ъгъл Кубрат Пулев получи някакви инструкции да вдигне малко агресията, темпото, да се опита да пречупи преждевременно Анджей Вавжик. Не иска да рискува Пулев. Ай, за какво да рискува? Той ще си спечели матча с ляв прав в главата. Това е малко по... Виждаме и Вавжик малко по-агресивен в началото на третия рунд. На всичко това е до време. Намери го обаче яко. Как се сгъна долу. На ръба беше на нокдауна Вавжик, обаче още един път, ако го напипа в близките секунди Пулев. Трябва да падне на земята, за да почне да му брои рефера. Това е причината. Иначе това си беше един такова мимолетна загуба на съзнание, която връща се веднага съзнанието, но удара си беше удар. God, I feel like that straight right hand for Pulev is there better than that right overhand which he's throwing right now. Размина се тук с десния удар, иначе ставаше много опасно. Но със сигурност се надъха Кубрат след този успешен момент от преди малко. А до края на рунда остава още дълго време. Айде съм прав. Пак удар с дясната ръка на Пулев. До въжетата е полския боксер. Сега е вече във ъгъла. Ето го десния удар. Чудесно. Това беше чудесно. Може би още един път от същото. Пак успя да го ковне с дясната ръка Кубрат. Размина се тотално с опита си за атака Вавжик. И чудесен удар на Кубрат Пулев. Този път вече ще имаме отброяване. Да има нокдаун. Намери го в точния момент, когато той отиваше напред и затова имаше такава сила, такъв ефект този удар. Някакси нокдауна се печеше в този рунд и се случи точно
5-6 секунди преди края на частта. Превъзходството на Кубрат Пулев в тази среща се затвърждава и става все по-осезаемо. Даже не е бил този удар и в брадата, въпреки това беше достатъчно силен, за да повали поляка на земята. Може би това падане ни говори красноречиво за нивото на физическата подготовка на полския състезател, съпоставено с това на Кубрат Пулев. Започва да губи равновесие по-лесно и боя, който понася в всичките тези рундове, оказва своя ефект също. Ти кажа, този ляв прав в главата не е никак безобиден. Начина, по който той действа. Ето още един път разтърсва му главата по този начин. Виж какво го прави, само с ляв прав в главата. Много централно влиза всеки път. Не забравяме, че това е тежка категория. Не е... Добро движение с главата на Кубрат Пулев. Да, по този начин той омекотява удара. Дори той да попадне в главата му, изсегайки се назад или дърпайки се в страни, неговата сила намалява. Два поредни удара с дясната ръка. Още един. Забелязваме 7 рунда, в които българският боксьор настъпва напред, а на заден ход обикаля неговия съперник, опитвайки се просто да бъде максимално далеч и ефектът от правите удари на Кубрат да бъде минимален за него. Ами не е минимален. Отразява му се. До тук с един нокдаун. Това е и първият опит да се опита да пласира десен апъркът. Кубрат не успя, обаче размина се с удара. Да, при такъв дълъг престой у Ваврик можем да предположим, че и загубата на това чувство за дистанция си оказва своето въздействие. Удар в тялото от Кубрат Пулев. Дясното изпълнение беше много силно. Не бива да забравяме, че това си боксерът от Полша е с голям опит. Той е дълго време бил сред елита в тежка категория. Не е като предишния матч, спомням си, срещу Франк Мир, който е наистина световен шампион, но по ММА. Но него чувството за дистанция липсва и затова и нокаута беше сякаш предвидим и то още в началото. Така и завърши. Последни секунди на този рунд. Пак силни удари на Кубрат Пулев. И рунда приключва. Веднага след края на матча ще имаме възможност да чуем на живо, още на ринга, първите думи на Кубрат Пулев след този двубой, който към момента клони много уверено към победа за българския боксьор. И след това вече се насочваме към началото на сутрешния блок на BTV тази сутрин с известно закъснение спрямо обикновено, но спортното събитие си струва. От друга страна пък е добре с това непредвидено закъснение, защото много повече хора ще видят матча. Абсолютно е така. Ако може Кубрат да ги зарадва и си нокаут, би било перфектно. Да. Остават още 3 рунда на разположение за подобен развой. Време е после да излезе от този стереотип нашия. Виждаме, че
Всъщност той търси с силни удари своя съперник, но за сега не може да усети точно момента. Усети го май. Втори нокдаун. Мисля си, че поляка се предава. Някакъв проблем с краката. Не го слушат напоследък. Това, което каза ти, беше едно добро предизвестие, че ние ще видим един по-решителен резултат в матча и то в полза на нашия. Но ние сме вече в 8-я рунд, 2 минути остава до неговия край. Много добре го обработва Кубрат Пулев след методични, постоянни удари с левия прав в главата и вече когато хубаво го е умекотил, станало е крехко месото пред него, образно казано, вече да го подкара с сериозните удари. Не, че са несериозни до сега тези. Но... Разигра се Кубрат, вече усеща, че неговия съперник е беззащитен, а и не без зъби. Не може да хапе. И сега ще видим какво ще се твори. Той няма да излезе от своето да видим сега дали ще продължи с натиска Кубрат. Минутка остава до края на 8-я рунд. Хубава комбинация, ляв-десен и продължава да вкарва в ъгъла съперника си. Дясното круше този път не беше толкова успешно, но сега се забави доста поляка. Продължава да обикаля назад, опитвайки се да минимизира ефекта от ударите ако може на Пулев. да тръгне с ляво круше и след това десния прав, защото той ще се наклони на тази страна и няма да бъде готов за дясно круше. Рамото е единствената малко по-успешна защита на поляка. Виждаме, че десния прав или по-скоро едно такова дълго десно круше на Кубрат се плъзга по рамото на Вавжик и от това ударът не е с тази мощ, която е необходима, за да го смъкне на земята. Получи се няколко пъти все пак. По езика на тялото можем да разсъдим, че изнемогва полския боксьор вече в тези етапи от двубоя. Всеки път вкарват столчето от неговия щаб. Кубрат Пулев от началото на матча в паузите си стои прав край в своя ъгъл. Аз не познавам Кубрат да е излизал неподготвен на матч. Винаги тренира много сериозно. Съзнателен е в това отношение. Сигурно и в други такива. Но наистина, аз даже мислих, че на полякът ще приключи, ще се отказал да се бие след този нокдаун, който не беше всъщност причинен от силен удар, ами по-скоро страхът го накара да клекне. Но ето, че той успя да се мобилизира. Не знам дали страх е точната дума, по-скоро умощяване вече след тази поредица от тежки удари, които Кубрат Пулев му нанася. Вече виждаме, започва да сменя и целта. Да. Пулев вкарва някой друг удар в тялото. Да, може би не е страх, но при всички случаи инстинкта за самосъхранение играе решаваща роля за това негово действие. Много по-свеж изглежда Кубрат в тези минути. Тръгнал много мощно с ляво круше Кубрат, но всичко това беше на празно във въздуха. Просто защото не направи крачка напред, за да стигне до съперника. Да, започва малко по-различни неща да опитва в деветия рунд. Както казваш и ти, лявото круше вече започва да влиза в употреба. Малко по-изненадващи движения за поляка, който може би привикна
към тази тактика на Кубрат. Пак отстрани, атакува с лявата ръка. Време да го приключи вече. Аз мисля, че има тая възможност. Добро ляво круше отново. Пак опитва да го изненада. Да. Отчетливо различна тактика в деветия рунд. И ето го, добре, познатия ни ляв прав отново. За мен единственото усилие, което полага в момента поляка, е да оцелее. Той не прави нищо особено вече, както виждаш. Да, за него би била една малка победа, ако завърши матча и изчака съдийското решение. Хубав удар в тялото на Кубрат. Айде пак ляв прав долу. Открита за ляв прав долу. Диафрагмата му сякаш го прикамва да го направи. А може и апъркът. Това не се иска на нас, но вече той си има друга. Ето, опита да го цели около черния дроб с лявата ръка. Кубрат си има друго схващане. Приключи предпоследния рунд. Този път без нокдаун се размина полския състезател, може би на базата на лекичките експерименти на Кубрат Пулев, но пък и те идват в следствие на огромното самочувствие, което има заради превъзходството в матча. Отчетливо. 9 рунда вече. Да ти кажа, трудно се намират на Кубрат противници и това ми се оплака и неговия промотор Ивайло Гоцев. Просто никой не иска да губи и като се стигна до преговори, вече и очакванията на съперника са много високи. Готови са да загубят дори мачовете. И тук беше и Самуел Питър, ако се спомняш, в България. Един световен шампион в тежка категория. Но доколкото разбрах тогава, неговия хонорар е бил по-голям от този на Кубрат, просто защото той е знал, че ще загуби. Това е и главната причина Кубрат да е година и половина без мачове. Прекалено е добър за тежка категория. Никой не иска да рискува, дори да е от ранга на Фюри. Не случайно и неговия братовчет, ако не се лъжа, Хю Фюри, да. Беше тук в България. Не знам каква е била премията, за да дойде англичанина тук. Нашия губи още в първия рунд. Едно ляво круше на Кубрат. Не бива в тила да атакува и рефера сега ще го предупреди, разбира се. Причина беше полякът, затова той се наведе назад. Той подложи своя тил. Ама... Айде и десен. Играе се, няма клинч, който да спира играта. Да. Но сега вече при този клинч, който много отявлено е желан от поляка, рефера трябваше да раздели двамата. Хубав удар на българския боксьор. Добре отстъпи назад, след което ляв прав. Ето и десен прав, още един силен десен и още един. Минута до края. Ще успее ли Кубрат да просне поляка? Не вярвам. Не стане. Твърде добре се пази поляк. Да,
Този път прокара десния прав. Търси го обаче. Забелязваш ли как иска да удари мощно и как удара му тръгва от крака, тръгва удара, за да бъде по-мощен, като пул да го изстреля. Но явно полякът с своите ramена, това е неговия щит. Ударите се плъзгат по рамото, след това намалява тяхната мощ. Можех да видя малко повече апъркъти от страна на Кубрат, щях да бъда малко по-доволен. Примерно десния апъркът в действие в момента, в който полякът тръгва. Матчът приключи. Ще видим победа по точки. Сигурно е, че ще бъде за Кубрат Пулев и отново тук възниква въпроса, който беше и при двубоя на Тервел. Колко рунда от тези 10 ще бъдат за Кубрат? Мисля 10. И аз съм на мнение, че и 10-те ще ги присъдят за нашия. Просто в нито един момент полския боксер не можа да окаже някаква отчетлива съпротива, някакво надмощие да се опита да нанесе. Нека не забравяме и двата нокдауна, които Кубрат Пулев има в своя актив, което при оптималната сметка би трябвало да значи колко? 100 на 88. Да. Не. 100 на 90. И два нокдауна, като добавим. И двата нокдауна, да. 188. Ще видим дали ще се чуе такава оценка от арбитрите. Кубрат можеше и матча да победи и по друг начин, освен по точки. Но той няма нищо против да кара мачовете си по 10 рунда. Знае, че кондицията му е винаги оптимална. Нищо не рискува. Виждаме как по съвсем различен начин изглеждат двамата след матча. Give it up, come on, 10 rounds of heavyweight action for you to close out 2023. Всеки момент ще разберем съдийското решение в детайли. След това очакваме да чуем и Кубрат Пулев с първите му думи след матча. Виждаме там на ринга и Димитър Тасев, който е зареден с микрофона. 99 на 89. Зърнах и 99 ли е резултат? И двама арбитри дават 100 на 88 все пак. Да. Кубрат Пулев печели своя двубой номер 30. 300 юбилейна победа за Кубрат Пулев. По точки, обаче повече от категорично, с два нокдауна. Единодушно съдийско решение в полза на Кубрат Пулев. Още една победа, която ще укрили, надявам се, Кубрат, който на 42 години все още може да се надява на успехи. Ето го и Димитър Тасев. Победа категоричен успех тук в съвместна Кубрат. Поздравления, както и противника беше така труден за намиране с удари и така кривеше се. Много година и нещо не съм играл, така че смятам, че така се обиграх малко.